Деца от три столични училища посетиха централата на специализирания отряд за борба с тероризма, където експерти ги обучаваха как да се справят с агресията. Подобна инициатива се организира за втора поредна година. Целта е прагматично децата да се запознаят как да разпознават опасностите и да ги избягват. В същото време впечатленията на място популяризират сред учениците и дейността на специализирания отряд и МВР като цяло. Първият допир до органите на реда оставя много трайни впечатления, и когато той е негативен по какъвто и да е повод, след това много трудно това нещо се преодолява. Искаме да покажем на децата още от малки, че в Министерството на вътрешните работи има места, където те могат да бъдат полезни, могат да съчетават полезното, което вършат за държавата и за Министерството, с това да бъдат със себе си, в синхрон със себе си. След специализираните лекции с психолози от МВР, командоси разведоха и запознаха децата с въоръжението и екипировката на бойците от отряда. Някои от учениците споделиха, че в бъдеще могат да изберат службата в органите на реда. Мама каза, че може да ме запише в някой от МВР-тата да уча. Разбрах, че не трябва да се доверявам на хора, които не познавам в реалния живот. Не трябва да им се доверявам в мрежата. Да. Какво ти хареса всъщност тук най-много? Хареса ми презентацията и онази стая, където ходихме с пушките да гледаме. И експерти и педагози бяха категорични, че поставени в специализирана среда, учениците са възприели по-добре посланията, които им бяха отправени и които ще им бъдат полезни в съвременния променен свят, където сигурността става отговорност на цялото общество.